Уважаеми дами и господа, здравейте! Ето, това едното е дива патица, другото също е дива патица, но са различни. Тук на Софийския канал на братя Влой Георгиеви, булеварда до Национален стадион Васил Левски, посока от Орлов мост, прямо посоката е, прощайте да не падна и аз долу. То не е проблем, ще падна малко, после ще мога да по някакъв начин да се кача обратно. Той има изходни части в канала. Но идеята е следната. Примерно да не ги нападе някой плъх, образно казвам, да не се разберат. Обадях се на 112 два пъти и им казах да не ме използват с обидна форма спрямо здравеопазването и с разликите, спрямо това, което съм казал. И допълнително се опитах да се свържа с ЗОО София, с Зоологическата градина София. И още едно нещо, ако ме питате какъв начин са попаднали, аз мога ви кажа, избягали са по всякакъв начин. В момента нямам време да мисля, обаче са много красиви и ще ви кажа едно нещо. Сетих се за прясто зеле с патичко. Това е. Обаче, дали и ферма ли? Абе, не знам дали е ферма, щом са избягали. Са, не знам. Обаче и двамата си играят. Така като гледам, не им осъзнава мозъка им технически, защото даже не знам каква е причината да не иска да се качат, да се поразходят малко. По някаква странна причина. Аз мислех да си ги взема, обаче и да ги върна, естествено. Аз първото нещо, което сещам е зоологическата градина в София. Това, което мога да кажа. Има и други ветеринарни кабинети и магазини, както и фондации, организации, но първото, което се сещам първоначално в мозъка, е зоологическата градина в София, това, което мога да кажа. Сега дали е традиция спрямо да се вижда това нещо, не е за пръв път исторически да виждате две патки, две гъски. Да. Значи патката е жълта, това са гъски в случая, но аз ги бъркам малко, но няма значение. Това, което искам да кажа. Още взето, това е. Аз бях Антон Найденов. Относно зоополицията, пак същия. От пътната безопасност, но за жал, що не съм слязал да ги взема. Виж сега, сега има два минуса. Двата минуса, че не съм оборудван в момента и заснемам това нещо. Днес сме 23 февруари 2023 година. Дори ще звъна и на БНТ, да не стане някаква беля. Поне на още една медия. Всичко добро.